Здравейте, приятели! Ще играем на Squid Game тази вечер. Вечер, вижте колко е часа. Толкова я играя. Толкова часа я играя. Така че, нека да започваме. Както виждате, съм на старта. И той какво прави? Отивам! Айде, бързо. Бигам като. Айде, пътеките. Тук има много яки маски. И... това ще е много яко. Бягай като. Как това да го затворя? Как? Добре, махна ми се разгели. Така. О, не, някой път ще играем на гонги. Айде. О, куклата. Не! Малко да намаля. Тази очила пък вижте. Не! Не убиха ме. Убиха ме! Аре, сега трябва да започнем от начало пък. Благодаря ви. Толкова сте ужасни. Това какво е? Не знам. Трябва да чакам толкова минути, пътеките. Както виждате, остават още малко. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Айде, започнахме. Разгеле. Не. Това ли ще бъде? Какво стана, бе? Защо? Не искам да ли се махнете, бе? Ничему се не знае. Да, разбрах. Разбрах ви много добре. Така. Добре, отварят се вратите и айде вече да тръгваме. Снимка. Айде, готово пътеките. Че му се не знае. Айде. Айде, искам бързо.
Мале. Мале, те игра адски. Айде, разгеле! Искам да се кача горе. Искам горе! Как се качват пък тия там? И скок. Айде бе! Айде! Айде! Само 3 ли? Добре, 3. Супер. А не 12. Не знам. Така, добре, така. Добре. Естествено, че искам да играя. Искам да играя, защо? Дрън, тъпляс. Айде пътеките. Хич не искам да... Мили приятели, до тук свършва нашето видео. Чао!